Да, наистина всеки проблем си има решение. Напоследък хората имат често финансови проблеми. Затова да ви бъдем максимално полезни, сме поканили тук в студиото Мирослав Ризов, който е финансов консултант и ще ни даде ценни съвети за това как да разпределяме финансите си, да, дори когато те са малко или пък много, защото знаем хора, които изкарват повече пари на месец, понякога не им стигат, защото не правят правилно разпределение. Здравейте, господин Ризов, и добре дошъл. Благодаря ви, че приехте нашата покана. И аз благодаря за поканата. А защо е важно всеки един от нас да има така финансова култура и да бъде финансово образован, дори да не е това образованието? Вижте, живеем в материален свят. Тоест, почти всеки един от нас в ежедневието си ползва финансови продукти под един или друг вид. Иска, не иска. Налага се. Точно така, да. Затова е много важно да знаем кои са добрите продукти, които можем да ползваме, за да живеем по-добре. Какво означава да си направим финансов разчет на парите? Например, приходи, разходи. Нужно ли е да ги смятаме, да ги пишем някъде? Може да го правите. Може да си правите разчет на бюджета, т.е. какви са ви приходите, какви са ви разходите на месеца. Но общо заето трябва да знаете основното нещо, което трябва да знаете, за какво ги изкарвате тези пари и какво искате да постигнете. Тоест е хубаво да имаме яснота като цифри, да кажем, за храна колко пари харчим, за сметки колко харчим, за удоволствие колко харчим. Хубаво да имате някаква идея, да. Но по-скоро е важно да знаете за целите, които имате, колко пари ви остават, дали ви остават такива и дали правите нещо по въпроса. И ако не ни остават, нещо, което се случва нерядко. Да си помислите кое ви е по-важно. Дали, да речем, забавленията, развлеченията или пък наистина тези цели са много важни за вас и сте готови да направите някакъв компромис. А когато приходите са ниски, да кажем, има хора с минимална работна заплата. Те в този момент със сигурност бих си казали откъде да заделям, как да заделям, те не ми стигат. Какво да направят те? Ами вижте, по принцип всеки се разполага според чергата си, така да се каже. Тоест, зависи на тези хора, пък може целите да им са съвсем различни. И е добре да се стремим да увеличаваме доходите по някакъв начин. Със сигурност това е важно, да. Да бъде увеличен доходът на човек, ако не му стига. Тоест, ако човек получава една ниска заплата, може би трябва да започнем от там. Или да помисли как може да увеличи дохода си. Но е хубаво и продуктите, които ползва, да бъдат оптимизирани, за да може да това нещо да означава, че са му намалени разходите на минимум. За какви продукти говорите? Финансови продукти, всякакви финансови продукти, които човек може да ползва. По-конкретно? Кредити, застраховки, спестовни продукти, инвестиционни такива. Биха били много видове. Включително покупка на недвижими имоти и така нататък. А с какво точно се занимава вашата компания? Какво прави? Ами, нещо, което ние правим, е да съветваме хората как да планират всички тези неща, които им предстоят, как да планират целите си, нещата, които са им важни. Тоест да направим един план, който те да следват, за да могат нещата да им се случат по добър начин. Знаете ли колко често млади хора, двойки и семейства отлагат създаването на дете? Именно защото смятат, че не са достатъчно приходите им и го отлагат твърде дълго във времето. Правилно ли е това или не? Всеки се преценява за себе си. Нашата работа е да видим каква е ситуацията. Конкретно разглеждате персонално. Да, персонално всеки един от хората и да видим как може да сме полезни в конкретния случай. Аз от предварителния ни разговор разбрах, че вашата фирма не е българска. Да, словашка компания сме. Компания. Окей. И че всъщност вие помагате на хората безплатно. Правилно ли съм разбрала? Да, може да се каже, че услугата ни не струва пари. Всъщност, единственото нещо, с което клиентите плащат, ако така мога да се изразя за нашата услуга, е ако са доволни от нас и им харесва това, което правим, ни дават препоръки към техни близки и познати, на които да можем също да сме от полза. Тоест, например, ако аз съм доволна от вас и съм ваш клиент, е необходимо да кажа на мои приятели, познати, колеги, да ви препоръчам. Да, точно така. Да кажете на каква среща сте били, че ви се сторило интересно и полезно и че можем да бъдем полезни и на тях. Може би на тях по друг начин, не като на вас, но
да дойдат на една среща и да видим как може да сме полезни. И по този начин вие си правите рекламата. Не е агресивна реклама. Точно така. Това е модела ни на работа всъщност. Uh-huh. Явно е по-приложим в чужбина, защото тук в България сякаш не е толкова познат. Ами не е толкова познат. Така е. За сравнение мога да ви кажа само, че данни на словашките ни колеги, там има над 100 такива компании като нашата. Смеят да твърдят, че все още в България сме единствената такава компания, която да обхваща толкова голям набор от услуги. Но да, това е нещо, което не е много познато. България не е свикнал да ползва такъв вид услуги. Но пък същото време мога да ви кажа, че българина не е глупав човек. И... Съгласна съм. Със сигурност е това. И той, когато види, че някой му е полезен, че някой се грижи за неговия интерес, той започва да се доверява на този някой и да ползва този вид услуги. Още повече безплатно. Ние хората в България сме свикнали, че нещо, ако е безплатно, то има някаква уловка. Всъщност няма как да не попитам откъде си изкарвате парите, след като не взимате на клиентите. Ами, ние работим точно по този модел, за който ви казах, че всъщност ние си реализираме печалбата чак в момента, в който клиента реши да ползва вече някакъв продукт. Ние сме сключили договори, имаме партньорски отношения с големите финансови институции, като банки, застрахователни компании, инвестиционни и пенсионни фондове, компании дори наши партньори за недвижими имоти, въпреки че ние имаме недвижими имоти към нашата компания. И по този начин реализираме печалбата си, т.е. те ни дават част от собствената си комисион за това, че им водим клиент. Колко хубаво е да печелите от големите корпорации, а не от персонално от клиентите. Така, харесва се със сигурност на нашите зрители. И да, в този случай клиентът е доволен, защото е получил услугата без да заплаща за нея. Ние сме доволни, защото сме си получили комисионата. Нашите партньори също са доволни, защото са получили нов клиент. Има ли сте случай, господин Ризов, в който, да кажем, идва клиент при вас и казва: аз съм от провинцията, никога няма да успея с тази заплата да си купя апартамент в София? Много ми е странно, че ме зададе този въпрос, защото бях подготвил даже един пример, който исках да ви дам. И става въпрос за мой приятел, който има две деца и жена. Той дойде, за да му разкажа с какво се занимаваме, една консултация, и в един момент стигнахме там. Аз имам долу-горе идея какви са му доходите, и стигнахме до там, че той живее под наем и че една от мечтите му да си купи собствено жилище. Но каза, нали, знаеш, че аз това, този живот, може би няма да мога да си го позволя. След като минахме през приходите му и разходите му, се оказа, нали, видяхме колко плаща за наем и така нататък, се оказа, че той въобще не е в ситуация, в която да не може да си позволи такова нещо. Оказа се, че този човек всъщност няма никакъв проблем да си закупи жилище, да изтегли ипотечен кредит, да си закупи жилище, и той след няколко месеца вече имаше собствено жилище, в което живееше със семейството си. Уау, колко хубаво! А той е бил с ограничаващото убеждение, че в този живот това няма да му се случи. Просто човекът не е знаел, че има такива инструменти, защото ако, нали, с една нормална работна заплата, човек, който тръгне да събира, да отделя от нея, за да си купи жилище, наистина ще му отнеме, може би този живот няма да стане или поне ще стане към края на този живот. Тоест е хубаво да ползва някакъв финансов продукт. В случая ипотечния кредит е доста добър такъв продукт, който клиента можеше да ползва и да си купи жилището сега, не след 30 години. А ако, например, човек дойде при вас, можете ли да му кажете риска, който поема, дали е премерен или е прекалено голям, и когато го прави тази стъпка, да е спокоен, че няма да се случи нещо извънредно, да, и той да не може да се справи с ситуацията? И когато си говорим за риск, първо трябва да знаем, че всъщност навсякъде има риск. Във всяко едно нещо има риск. Важното е обаче този риск наистина да е премерен. Тоест, човек да си е направил сметката какво прави и какво може да му се случи. Всъщност това е част от работата ни. Да предвиждаме, ако нещата се случат по добри сценарии, какво би било, но ако се случат и по лош сценарий, да има какви план са вариантите, точно така, да има план Б за клиента. Кое е първото нещо, за което питате хората, когато идват при вас на консултация? Ами, освен дали искат вода, защото срещата продължава дълго време. Да. И не е хубаво да се дехидратират. Я да си питаме... пина водичка. Добро подсещане. Да, ги питаме каква е тяхната ситуация. Това е най-важното, за да се запознаем с тяхната ситуация. А защо срещата е дълга? Казахте, че ами, защото трябва продължава. Да влезем детайлно в ситуацията на клиента и да видим наистина всички неща, които е съпътстват. И това е напълно безплатно за него? Mm-hmm.
напълно безплатно. Да. Звучи много, много приятно. Всъщност аз мога да ви кажа, че не е напълно безплатно, защото тези контакти, които хората в последствие ни дават, нали, и по този начин ни позволяват ние реално да продължаваме работата си, са нещо много ценно. И затова мисля, че всеки плаща по някакъв вид, по някакъв начин цената за услугата. Тоест, давайки ви... Но не струва пари. Не струва пари, да, но давайки ви тези контакти, всъщност това също е вид заплащане. Да, ние го приемаме така и същото време пък е нещо, което позволява на човека да помогне и на свои близки и познати. Вие единствената фирма в България ли сте словашка, която се занимава с такива финансови услуги? Ами, не само словашка, тъй като ние се занимаваме в доста сфери. Ние се занимаваме с застраховане, инвестиране, кредитиране. Казах вече, че имаме недвижими имоти към компанията. Мога да кажа, че сме единствената компания за момента, която обединява всички тези неща на едно място. И другото, което е много важно, което ни отличава от другите компании на пазара, е, че ние сме независим финансов консултант. Тоест, не работим с точно определени финансови институции, може да работим с всичките. Зависи кой предлага най-добрите условия за нашите клиенти. Което е чудесно. За сравнение, в Словакия колко такива фирми има? Над 100. Над 100? Тук е една. Над 100, да. Не е хубаво това. Просто несъпоставимо е. Просто са се развили по-бързо от нас. Добре, какви най-често въпроси задават хората, които нямат икономическо, финансово образование? Защото в крайна сметка никой не е длъжен да разбира от всичко, но пък финансите са нещо, което засяга всички ни. Хората най-често питат за нещата, които пряко ги интересуват. Тоест мога да кажа, че най-често срещаните такива неща се интересуват за покупка на жилище. Българина е много привързан към имот, собствен имот. Не да плаща наем, а да си изплаща неговото. Да, не случайно и сме на едно от първите места в света по собствен жилище. Това е едно от нещата. И другото нещо, което е интересно на хората, са спестяванията. Как могат да спестяват, какви са вариантите и така нататък. А има и варианти на спестяване. Има, да. Освен, че има вариант да се спестява, има и варианти на спестяване. Да, има различни начини да се спестява. Хубаво, а доверяват ли ви се хората или по-скоро са негативни? И си казват, тук сега какво ще спестяваме, аз тук трудно се оправям с сметките, пък сега някой ще ме учи как да си разпределям парите. Ами, пак се връщам към това, което си говорихме, нали, че българинът не е глупов човек. Като види, че му помагаш, той започва да се доверява. Това е процес, който изисква време. Ясно е това нещо, т.е. затова ние с клиентите сме насочени дългосрочно, т.е. започваме да работим с тях. В началото можем да започнем с нещо малко, оттам нататък вече да направим цялостен план и така нататък. Зависи как усетиш клиента, зависи той как е настроен. Но да, клиентите ни се доверяват. Малко по малко, все повече и повече хора започват да са отворни към този вид услуги. Особено това се забелязва при младите хора, които търсят наистина варианти да управляват по-ефективно личните си финанси. Което е чудесно. Младите хора да мислят в тази посока, да бъдат по-финансово стабилни, защото, вероятно, аз не случайно в началото на разговора го споменах, аз съм чувала за хора, които изкарват много големи заплати, имат много добри доходи, обаче на края на месеца са на червено, така да се каже. Да, имаме такива случаи. А защо се получава това на практика? Защото просто не могат да си направят по добър начин сметката. Не са си разчели бюджета, не са си планирали нещата по правилен начин. Отново от предварителния ни разговор споменахте краткосрочни и дългосрочни цели. Да. Какво ще рече това? Някакви примери да стане по-ясно. Ами краткосрочните цели са нещо, което искате по-бързо да се случи. Тоест в периода, който имате, наистина кратък. Според нас, като краткосрочни цели, там вече те са неща, които са по-трудни за планиране. Защото са от днеска за утре, не може да се направи някаква магия, нали, за повечето такива неща. Ние сме по-скоро фокусирани върху дългосрочните цели на хората. Неща като пенсия, като бъдеще на децата, като закупуване на жилище, примерно, или изплащането му предсрочно, когато се купи с кредит и така нататък. Тоест, наистина гледаме да планираме неща, които ако ги планираме днес и започнем да правим нещо от днес по този въпрос, ще може утре, когато настъпи момента, ние да не се притесняваме, че
няма как да си позволим дадената цел, която сме имали, няма как да я реализираме. Означава ли това, че няма да е грешка, ако едни млади родители, които имат новородено бебенце, започват от този момент по-малко да спестяват за образованието на детето, когато дойде този момент? Със сигурност няма да е грешка. В наше време образованието струва също доста пари. Зависи къде искате да учи детето ви, дали искате да учи в България, дали искате да учи в чужбина. Тоест, тук също може да варира сумата, която ще ви трябва. Сериозна инвестиция. По-рано, да, тоест колкото по-рано започнете да правите нещо по въпроса, толкова по-добре би било. Толкова по-евтино би ви излязло. А господин Ризов, кои са ви така най-често клиентите? Тези, които са млади, което ме зарадва и споменахте, да. Или по-възрастните, или пък хората на средна възраст? Може би хората на средна възраст са ни основно клиентите. Хората от 27 до към 40 и нещо. Те най-често се обръщат към вас. Да. А в кои случаи, в които вече нещо са се опарили от някоя непремерена стъпка финансова, или по-скоро превентивно идват на консултация? Имаме клиенти, които са предприели вече лоши финансови решения. При тях трябва да видим каква е ситуацията и нали, докъде са затънали с лошото решение, доколко може да им се помогне. Но има и все повече и повече клиенти, които искат наистина да планират бъдещите си цели. Тоест, идват за да получат съвет как да се случи това. Как могат да ви открият хората, които, слушайки, проявяват интерес и разбират, че биха могли да заплатят за услугата, която предлагате, само давайки контакти на други техни познати? Имаме уебсайт. Уебсайтът ни е wem.bg. Там могат да ни открият. Иначе, както казах, наистина изключително държим на това нашите клиенти да са от препоръки, т.е. да знаят хората защо идват при нас, какво можем да направим за тях и така нататък. Имаме себе си по-скоро за бутикова компания. Тоест, вие очевидно сте. Да, т.е. искаме наистина клиентите ни да идват на база на някаква връзка, която имаме с друг наш клиент. Господин Ризов, на финал на нашия разговор, тъй като времето неусетно изтече, вашия съвет или препоръка към нашите зрители? Финансова такава. Моя съвет или препоръка е да почнат да планират нещата. Да не оставят нещата за по-нататъка, защото има време. Няма време, нещата трябва да се планират колкото се може по-рано, за да може в бъдеще да се по-добре. Да не се отлагат проблемите, а да се решават. Точно така. Много благодаря за този интересен и полезен разговор. И аз благодаря. А вие останете с Дами канят.